благодаря на брат ми. Брат ми е основният двигател тук на цялото нещо. Без него това нямаше да го почна, защото нищо не разбира. Благодаря на архитект Грозданов, че така се нави да направим този проект тук. И не на последно место и на Руслан, че се нави да го построи. Още не ми благодари. Накрая ще ми благодари. Почваме от най-хубавите условия, най-хубавото време. Ние така обичаме. Чудесно е така да е цяла зима. Лед сърф по принцип почна със същото време, така че кофти беше времето. Тогава имахме двама конкуренти, много сериозни. Вече ги няма на карта. Така че сега ще почнем зимата, защото обичаме да видим какво ще стане. И благодаря ви още веднъж, че ни уважихте. Той е за нас, не знам как да кажем, тежък или момент на осъзнаване. Ще правим този голям проект. Ще имаме необходимост от вашето разбиране. Ще направим всичко възможно да се получи по най-добрия начин. Имаме големи амбиции да облагородиме района, не да направим просто един блок, поредния блок, който ще се направи. Искаме да облагородиме района, да направим едно хубаво място, което да бъде като емблема на това прекрасно, което виждаме пред нас. На природата, на всичко.